И е много важно да разберем, че освен, че има Бог, има и дявол. Много хора това го пренебрегват. Още от началото на човешката история, дяволът създава проблеми. И още тогава дявол е изкушил Адам и Ева, за да ядат от това дърво, което не е трябвало да ядат. И когато се яли от това дърво, те са загубили живота. Когато се яли от това дърво, те са загубили живота. След това, обаче, след това вече всички, които са потомци на Адам и Ева, в резултат на техния грях се раждат с грях или се раждат грешни. Дори до ден днешен. Всеки човек се ражда с така наречения първороден грях. Библията се казва, че всички хора са грешили. Всички хора. Има хора, които казват, аз съм добър човек. Не съм вършил лошо, не съм лъгал, не съм крал. Но Библията ни се казва, че всички хора се грешиха пред Бога. Няма нито един правилен. В резултат на това съгрешаване на хората, човекът се оказва в позиция, в която не може да спаси себе си и не може да получи вечния живот, който Бог е обещал. В резултат на този грях всички хора загубват този вечен живот. Загубват присъствието на Бога. Защото нашия Бог е живот. Самият Исус Христос казва: аз съм животът и възкресението. Бог е живот, Бог не е смърт. Дяволът носи смърт, Бог носи живот. Бог е любов, дяволът е омраза. Виждате ли каква разлика има? Бог е светлина, дяволът е тъмнина. Бог е свобода, дяволът е робство. Трябва да може да се направи разлика, защото понякога хората викат на дявола Бог. Трябва да го имате в предвид. Някой казва: Бог взе моето дете. Но това не е Бог, който е взел дете. Бог не взима деца преждевременно. Бог не убива децата, за да може да прави родителите нещастни. Бог не взима родители, за да направи децата нещастни. Не. Това е дявола, който го прави. Но хората казват: Бог го направи. И не могат да различат Бога и дявола. В Йоан 10:10 се казва, че крадеца, който е дявола, идва, за да открадне, да убие и да разруши. Всеки, що краде, що разрушава и всичко, що убива, не е Бог, а е дявола. Исус Христос обаче казва: аз дойдох да ви дам живот. И да го дам изобилно. Това е съвсем различно. Също Йоан 3 глава 16 стих се казва: Бог толкова много възлюби света, толкова много обикна света Бог, че даде своят единороден син, за да не погине никой, който вярва в него, но да има вечен живот. Бог обича света, Бог обича тебе, обича семейството ти. И той даде своя единороден син, за да може да не погине никой, който вярва в него. В кого? В сина на Бога. Вярвате ли в сина на Бога? Бог каза: този е моят възлюбен син, когото е моето благоволение. Не го слушайте. Матей 3 глава 17 стих. Който вярва в сина, има вечен живот. Който не вярва в сина, няма вечен живот. Вижте. Така че Бог е свидетелство в Библията за своя син, че чрез него той дава спасение на човечеството. Чрез сина си той дава вечен живот на човечеството.
И трябва да имаме в предвид, че защо в Йоан 14 глава 6 стих Исус Христос сам заявява и казва: аз съм пътят, истината и живота. Никой не дохожда при Отца, при Бог Отец, освен чрез мен. Виждате ли какво казва Исус? Той казва: аз съм единственият път, единствената истина и единственият живот. Никой не може да дойде при Бог Отец, освен чрез мен. Ако пътят е един, можеш ли да минеш по друг път? Само един път, казва Той. Не можеш. Който приема сина, приема Отец. Който отхвърля сина, отхвърля Отец. Така че Той казва: аз съм единствения път, истината и живота. Живота е личност. Който има сина, има живот. Който няма сина, няма живот. И Той казва: никой не може да дойде при Бог Отец, освен чрез мене. Така че виждате ли какво се получава? Днес има различни пътища, които се предлагат на човечеството. Обаче Исус заявява, че пътя е един. И именно този път ние проповядваме. Защото аз мога да ви кажа това, което на вас ви харесва, това, което вие вярвате, това, което вие искате да чуете, обаче мога да ви го кажа, за да ви убедя. Но апостол Павел казва: на човеци ли, на хора ли ще угаждам аз или на Бога? А ако угаждам на хора, тогава не мога да бъда слуга на Бога. И всеки един трябва да вземе това решение на кого ще угажда. Дали ще угажда на хора или ще угажда на Бога. Аз може да реша да ви угодя на вас. Може да реша да угодя на роднините ми. Роднините ми може да ни харесва да вярвам в Исус. Да кажат: не, ти няма да вярваш в Исус. Моите приятели могат да не харесват, че аз не вярвам в Исус. Когато бях в света, светски човек, пиех, пушех, живеех като светски човек. Нали знаете как живеят светските хора, да не ви обяснявам. Когато бях светски човек, аз и живеех като светски човек. Ето, моята съпруга може да ви разкаже, ама нямаме време за това нещо. Да видите какъв човек съм бил. Обаче, имах и приятели. Компания си имах. Всяка нощ пирувахме. И моята компания в един момент пиене, ядене и така нататък, нали? Купон. И моите приятели в един момент, когато аз реших да се обърна към Исус Христос, аз им казах: до тук е. От тук нататък аз тръгвам по нов път. От тук нататък аз изоставям стария живот и започвам да живея нов живот с Исус Христос. И понеже приятелите ми не искаха да поемат този път, аз се наложи да ги оставя. Това се получи. Исус казва: който обича някого повече от мене, той не може да бъде мой ученик. Ако не вземеш да намразиш, казва, дори собствения си живот, и не вземеш кръста си да ме последваш, не можеш да бъдеш мой ученик. Така че Исус, заедно с вечния живот, който ни предлага, той ни предлага и начин на живот. Тук на земята. И иска всеки един от нас да вземе решение. Всеки един. Когато дойде последния ден и трябва да се явим пред съдилището на Бога, никой няма случайно да влезе на небето. Да каже: а, ама аз не очакваш, че ще ида на небето. Никой. Всеки взима решение. И всеки казва: аз избирам Исус, защото Той е пътят. Той е истината и Той е живота. Амин. Така ще каже всеки един. Другите, които казват: ами аз не знам, ами на мен, аз друго си мисля, аз друго си вярвам.
избират. Всеки си избира своя път. Днес има една голяма възможност, защото нали, в момента сме се събрали, имаме богослужение и можем да говорим по този въпрос. Всеки един от вас има тая възможност да вземе своето решение. Защото това решение е най-важното решение, което човек взима в живота си. Човек живее на тази земя, минава през трудности, минава през глад, през голота, минава през проблеми, скърби. Обаче така или иначе живота свършва един ден. Живота свършва един ден. Библията се казва на човек е дадено веднъж да умре. Няма два пъти да се умира. Обещавам ви, всеки ще умре един път. На човек е дадено веднъж да умре. И след това настава съд. Така че смъртта е нещо, което ще постигне всеки един от нас. Няма какво да се безпокоиме. Рано или късно тя ще дойде. Проблема е не дали ще умрем, а проблема е след това, след като умрем и се явим на съда, къде ще отидем. Защото Бог е определил да има две места. Две места. Едното място се нарича небеса, а другото място се нарича ад или по-късно огнено езеро. Огнено езеро, в което гори огън и жупел. Не временно, а вечно. Това са двете места, в които човек може да отиде. И човек взима решението. Няма трето място. Няма междинно място да кажеш, аз съм пас по този въпрос. Не може да бъде пас. Човек казва да или казва не. Сега някой казва, добре де, брат, ти защо говориш за Исус? Защо само за Исус говориш? Има толкова други религиозни водачи. Защо точно за Исус Христос говориш? Даже един англичанин в Испания ми оправи компютъра и започна да ми говори за своето неверие, че нищо не вярва. И каза, аз мразя, вика някой на мене да ми говори за вярата си. Аз казах, да, но ти мразиш да говориш за вярата си, обаче ти говориш за неверието си. Както ти имаш право да говориш за твоето неверие, така имам аз право да говоря за моята вяра. Нали? Аз пък искам да ти обясня защо съм избрал Исус и защо обичам Исус. И той се наложи да ме слуша. Нали? Да ми чуе вярата, защото нали, сме демократи. Трябва да ме слуша. И аз му казах само две неща. Казах, няма нито един в човешката история, който да е умрял за някой друг. Няма нито един, който да е умрял за теб, нито за мен. Няма такъв. Даже няма човек, който да умира за добър човек. А Христос дойде. Синът на Бога. Господ. Слезна и стана човек като нас. Не спря горе на небесата, но слезна и стана човек, за да може да живее като нас, да види какво е да живее като нас, да живее под закона, да изпълни целия закон и след това, след като е живял този свят живот, да умре за нашите прегрешения, за нашите грехове. Няма нито един, който да е умрял за престъпници. Да е умрял за грешници. Сега някой казва, че са били праведни. Аз знам, че аз не съм бил праведен. Аз знам, че аз бях грешник. Аз го знам, че бях грешник. Някои се мислят за праведници, обаче аз знам, че бях грешник. И знам, че без неговата жертва, аз нямаше да получа вечния живот. Така че той умря за мен, той умря за теб преди 2000 години. Не за себе си умря той. Той не се роди за себе си. Той се роди заради нас, защото той не се роди като ангел заради ангелите. Той се роди човек заради човеците, защото Бог толкова възлюби човека, че даде своя син, за да може никой, който вярва в него, да не погине, а да има вечен живот. Това е любовта на Бога към човека. Кой ще си даде детето да умре за някой престъпник? Аз не знам такъв човек.
помисли си, твоето дете ще го дадеш ли за някой, който е извършил убийство или който е извършил нещо? Не. Обаче Бог показа любовта си, като ние сме били престъпници, Той е дал своя син да умре за всички нас. Това е първото нещо. И аз искам да ви покажа. Имаше една история, даже трябва да се спомня, дали мога да се сетя точно как беше историята. Искам да ви покажа тази история, за да разберете по-нагледно какво е направил Бог за нас. Един човек си имал любим син. Ма това е истинска история. Имал си любим син. И обаче веднъж, не знам по какъв начин е станало, обаче един престъпник го убива. Убива синът му. И този човек просто се изпълва целия с омраза. Изпълва се с омраза и си казва, аз този убиец, ако го хвана някой ден, ако го хвана някой ден този убиец, аз ще го убия него. Изпълнил се човек с омраза и това е справедливо. Не е ли справедливо? Убил го, значи справедливо е да го убие и той. И той заради сина си просто живеел с тази цел да го намери този човек и да го убие. Това му било целта. Обаче един ден му казали за Исус Христос и за това, което Исус направил за него. И знаете ли какво станал с този човек? Този човек приел Исус Христос за свой спасител и Господ. И не само го приел този човек, но сърцето му умекнало. Получил прощение на греховете си. Получил прощение на греховете си и проповедника го попитал, а ти можеш ли да простиш на този, който уби сина ти? Той каза, много ми е трудно да му простя. Обаче заради Исус Христос аз ще му простя. И той прощава. И знаете ли какво се случва? Един ден говорил с някакъв човек и този човек, нали, нещо работили са заедно, просто станали близки с него. И този човек решил да си отвори сърцето към него и му казал, искам да ти споделя, вика, едно нещо, което аз направих. На никого до сега не съм го казвал. И му споделя как убил едно момче. Казва му какво е било момчето, казва му как го е убил. Всичко казва. Казва на бащата как е убил сина му. Разбирате ли? Той разказва на бащата как е убил сина му. А бащата в същото време му говори за Исус Христос. Бащата му говори за Исус Христос, а този му казва, аз вика съм много грешен. Аз казва, извърших убийство. И му разказва какво убийство извършил и казва кого е убил. И се оказва, че точно сина на това. И представете си, той човек е в това ситуация. Толкова години той чака да намери убиеца, за да го убие. И сега му говори на убиеца, му говори за Христос и той му каза, че убил сина му. И знаете ли какво прави той? Той го хваща, прегръща му и казва, ти си убил моя син. Ти си убил моя син. Обаче казва аз, заради Исус Христос днес те прощавам. Ти уби моя син, но аз ти прощавам. Както Бог даде своя син за мене, така и аз ти прощавам за това, че ти уби моя син. Каза нещо повече. Не само, че ти прощавам за това, че си убил сина ми, ами от днес нататък ти ми ставаш син. Днеска ти ще бъдеш като мой син. Аз те приемам в моята къща, ти ставаш като мой син от днес нататък. Какво ще кажете за това нещо? Ето това е, което Бог прави с нас. Бог прави точно това нещо с нас. Не само, че ние сме причината неговия син да бъде убит. Не само, че ние сме причината за неговия син да бъде убит, но на всичкото отгоре той ни прави и негови деца. Прощава ни и ни прави негови деца. Ето това е любовта на Бога, която искам да ви кажа.
Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине никой, който вярва в него, но да има вечен живот. Първото нещо е, че никой не е умрял за нас. И аз благодаря на Бога за Исус Христос, защото Той го даде за нас. Вижте, Исус, за разлика от другите хора, знаете ли, много хора умират. Умират за собствения си грях, умират за собствените си престъпления, умират без да искат. Исус обаче, като идва на земята, казва: аз дойдох с целта да умра за вас. Неговата цел, поради която е дошъл на земята, е да умре. Какво ще кажете за това? Това е първото нещо. И второто нещо, което се казва в Библията, и за което има много свидетели. Не само Той умира за нас, бива погребан, но Той е единственият, който е възкръснал от смъртта. Всички други хора, религиозни водачи, са си в гробовете. Техните кости са в гробовете. Никой друг не е могъл да възкръсне от смъртта. Всички са си в гробовете. Аз имам един въпрос към вас. На кого ще се доверите? На този, който победи смъртта, или на тези, които не са могли да победят смъртта? Исус казва: аз съм животът и възкресението. Той беше мъртъв, а заради нас умря. Но Той не може да остане мъртъв, защото Той е живот. Живота не може да бъде мъртъв. Живота трябва да оживее. И Той възкръсна от смъртта и е жив и днес, и се очаква отново да дойде да спаси своите си и да съди света. Така че, ако трябва да се обърна към някой и да поискам помощ, да поискам спасение, да поискам живот, аз ще се обърна не към някой, който е в гроба, или някой, който е балсамиран някъде, но ще се обърна към този, който излезе от гроба и тялото му не видя тление, тялото му не изгнива в гроба. Той се възнесе на небесата с тяло. И го очакваме отново да дойде в тялото. И това аз му казах на този англичанин, който ми оправяше компютъра. И трябва да ви кажа, че просто човекът не можеше да противостои на тези неща, които говори. Остави го той да си вземе решението. Обаче, истината е, че само Христос умря за нас. И само Той възкръсна от смъртта. И Той обещал, че ако вярваме в Него, един ден и ние ще възкръснем от смъртта за вечен живот. Амин. Слава на Бога. От тук нататък всеки си взима решение. Жив. И като жив той ще действа. Да изцелява болните, нали така? Защото Господ не само ни е дал думи да говориме, но Той ни е дал и сила, за да вършим изцеление и освобождение от нечисти духове. Това го е дал Господ да го правим. Той казва: тези знамения ще придружават повярвалите в моето име. Бесове ще изгонват, нови езици ще говорят, змии ще хващат, ако изпият нещо смъртоносно, няма ги повреди. На болни ще полагат ръце и те ще оздравяват. Той обещал бесове да гоним и на болни да полагаме ръце и те да оздравяват. Така че това нещо Господ го е дал като потвърждение на Неговото Слово. Защото нашия Господ, както знаете, възкръсна от смъртта и е жив. И Библията се казва, че Той е същия вчера, днес и завинаги. Той не се е променил. Ако четете в Евангелието, ще видите какви неща е вършил Исус. И същите неща Той иска да ги върши и днес. Така че същите неща Той може да ги извърши и тук на това място. Това място не е скрито от Него. Нали така? Амин. Сега нека да изпеем някоя песен. Аз започнах първо със Словото. Сега ще продължиме. А, да, добре.
Thank you.
да убива. В мощното име на Исус Христос му заповядваме вън от телата ви, вън от душите ви, в името на Исус Христос. Всяка болест и немощ в тялото ни е смъвряме в името на Исус и заповядваме да напусне вън. Туморите да се стопят от корен, да изсъхнат в името на Исус. Туморите, кисти, миоми да се стопят и да изсъхнат от корен в мощното име на Исус Христос. Господи, докосвай хората си. Моля те, докосвай хората си. Всякакви израстъци, бучки, заповядваме да изсъхнат и да се стопят в името на Исус Христос. Този дух, който е дошъл да убива и да разрушава в телата ви, вън в мощното име на Исус Христос. Заповядвам на депресията, отчаяние, депресия, страх да ви напуснат в името на Исус Христос от тази. Отчаяние, страх, депресия, вън в мощното име на Исус Христос от Назарет. В името на Исус, болести, ако имате болести в костите и в ставите, в името на Исус бъдете изцелени. Костите и ставите да бъдат изцелени в мощното име на Исус. Заповядваме на болестите и немощите в костите и в ставите да се отмахнат в името на Исус. Започни да си движиш ръката и крака, които не си можел да движиш. В името на Исус, Исус Христос те изцелява. Гръбначния стълб да бъде изцелен, всяка болка и немощ в гръбнака, в прешините, в дисковете, в нервите, в лигаментите, смъмреме всяка немощ и болест и заповядаме да напусне, ако имаш проблеми с гръбнака, раздвижи гръбначния си стълб, Господи изцелява, от името на Исус, ако имаш проблем с крака, раздвижи крака, ако имаш проблеми с ръцете, раздвижи ръцете, болести и болки в очите, смъмреме в името на Исус, инфекции, възпаления, глаукома, перде, слепота, в името на Исус да напуснат очите. Заповядваме в мощното име на Исус Христос. Хора, които имат проблеми с ушите, сложи ръце на ушите си. В името на Исус мъмрям. Всяка болест и немощ в ушите, инфекции, възпаление, глухота, вън в името на Исус. Заповядваме на ушите да се отворят в името на Исус. Глухотата да напусне в мощното име на Исус. Заповядваме на ушите да прочуят в мощното име на Исус Христос. Нека доведете човека. Доведете жената. Спокойно всички тук. Спокойно силата на Бога. Продължаваме да се молим в името на Исус. Доведете само. В името на Исус заповядваме болести и немощи да напуснат огънят на Светия Дух и на Това място. Дайте тук. Огън. Арба баш кала бабара тирелика. Дигнете ръце към Господа и да слава с Тебе, Исус. Слава на Исус. Духът на Господа. Исус казва, където от двама или трима са събрани в Негово име, Той е сред тях. Слава на Бога. И Той казва, ако двама се съгласят да попросят нещо, ще им бъде дадено. Значи това е Неговото присъствие. Той иска да покаже, че е жив. Доресете я тука. Служете я жена. Какво има на тази жена? Пази се, брат. Какво има на жена? Тя е със силна депресия. Силна депресия. Това е демон. Ето сега в мощното име на Исус Христос ние ти заповядваме дух на депресия, невроза, страх, излез от нея. Огънят на Светия Дух, къде отиде масло? Името на Исус, дай масло по това. Библията се казва да помазваме онези, които са болни. Сега взимам това масло, според Яков 5 глава, се казва, болен ли е някой от вас, извикайте църковните пресвитери, да го помажат с масло в Господното име и молитвата, която е с вяра, ще избави страдалеца, ако извършил грехове, ще му се простят и ще бъде изцелен. Така че сега сестрата, тая депресия, ще напусне това същата сестра ли? Не. Сега в името на Исус взимам от това масло и те помазвам, сестра, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Помазвам те в името на Исус Христос от Назарен Божият Син. И помазанието на Святия Дух разрушава комота на Сатана в Бъде. Вън!
В името на Исус никой да не се крие. Заповядвам ти, излез от нея веднага и не се връщай никога в нея. Отвори очите. Отвори очите и ме погледни. Отвори очите и ме погледни. Отвори очите и ме погледни. Името на Исус Христос от Назарет. Бъл от нея! Огън! Депресия, невроза, отчаяние, самоубийство. Вън от нея! Това проклятие се разруши в живота й и да бъде освободена. Исус Христос те обича и да те спаси. Вън от нея! Това е нещо, което е хубаво, Господи, изцеляване. Ама аз ви казах, че Исус Христос е жив, ние сега нас до какво говорихме. Той действа. Но тази жена е тормозена от демон, който Исус Христос в момента изгонва, защото той е жив. Ето сега се е тронелато. Слава на Бога да бъде. Слава ти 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 ти. И знаеш, че за теб става въпрос. Кво става с тебе си? Огъня на Свети Духи върху тебе. Слава Тебе, Господи! Алелуя! Слава Тебе! Кажи на вас, сестра, да ви бъде от нас. Как си, сестра? Добре си! Кажи на хората как си. Добре съм! Слава Бога! Ръкопляскайте на Бога! На кого ще отдадем слава? За Исус Христос. За Исус Христос. Кой е Той? Нашия Бог. Нашия Господ. Приели го Ти за Той, Господ? Сега нека да се молим, Господи, изпълни я със Святия Дух. Господи, изпълни я със Святия Дух. И не искам повече демона в мене. И не искам повече демон в мене. Искам Святия Дух. Искам Святия Дух. Пръщи. Алелуя. Как си, сестра? Ти какво става с теб? Дигни ръце, кажи, Господи Исус, освободи ме. Господи Исусе, освободи ме. Ти си моят освободител. Ти си моят освободител. Разруши проклятието в живота ми. Разруши проклятието от живота ми. Алелуя, Господи. Нечисти духове, вън от нея в името на Исус. Вън от нея, дишни до Бога. Изпълни се Святия Дух. Олеква ли? Олеква ти. Слава на Исус. Исус казва, моето време е леко и благо. Нека дойде другата сестра да ви хвоста с нея. Продължаваш да получаваш освобождение. Аз стани сестра, как си? Тежко ли ти е някъде? Не. Само сърцето. Сърцето. Сложи ръка на сърцето. Имаш ли някаква болест на сърцето? Не знам, понякога се сива. Понякога се сива. Кажи, болест, която си в сърцето ми. Болест, която си в сърцето ми. Вън от мен. Вън от мен. В името на Исус. В името на Исус. Господи Исусе. Господи Исусе. Освободи ме. Освободи ме. Вън от нея в името на Исус. Изговарям живот в това сърце и благословение. И това проклятие в сърцето ти на смърт да излезне. Огън. Това е дух на смърт, сестра. Дух на смърт, който искал да те убие. Вън от нея. Дух на смърт, излез от нея. Слава на Бога. Излиза. Ти няма да умреш, а ще живееш. И ще разказваш делата на Господа. Ти си искала да умреш, нали? Искаше да умреш, нали? Кажи, няма да умра. Ще живея. Ще разказвам делата на Господа Исуса. Живей в името на Исус. Алелуя. Смърт излез от нея. Живот и благословение. Тя вика, изгорях по-турски. Изгорях ли каза? Да. Знаеш какво каза изгорях? Демона казва изгорях. Огъня на Святия Дух върху тия демони, дето са е мъчили толкова години. Слава на Бога! Исус дойде да освободи вързаните. Бъди пълна със Святия Дух. Трябва да видим със Святия Дух. Алелуя! Дигнете ръце и кажете слава на Исус. Слава, сестра! Още! Огън върху тебе! Огън! Огъня на Святия Дух върху тебе! Слава на Бога! Това е силата на Бога, ви казах, че Исус е жив. Алелуя! Hi there. Hey, Jesus. Hey.
Сега добре ли си става? Ти ставаме Исуса. Бъди благословена. Я да видим другата сестра. Ти как си сестра? Слава на Господа. Бог да ви благослови. Дайте сега тази сестра. Дайте. Господ разрушава магии на това място. Кръвта на Исуса разрушава магии на това място. Магията се разрушава с кръв. Огъня да се те тук. Още. Дигнете я, дигнете я. Можете да я дигнете. Ела, сестра. Как си, сестрички? Как си? Добре ли си? Я дигни ръце. Кажи, Господи, освободи ме. Изпълни ме със Святия Дух. Разруши проклятието. Освободи ме, Господи. Чакай да помажа си с масло. В името на Исус. Те помазвам си с масло. В името на Исус те помазвам с масло. Огън, огън, огън. Огън е на Светия Дух. Елайте, елайте. Елайте. Той страх, дето те тормози тебе, трябва да го изхвърлиш в името на Исус. Не си приела дух на страха, дух на сила, любов и себевладение. Дух на страх, страхова невроза, безпокойства, притеснения, страхове, вън от нея в името на Исус и не се връщи повече в нея. Това момиче го искаме за Божието царство. Изпълни със Святия си дух, Господи. Ти ще живееш, ще живееш. В името на Исус. Алелуя.